Започнахме ефира с изпълнение на децата от танцово-акробатична школа Тапия Денс Хаус. Сега пък ще ви покажем едни други танцуващи двойки на златна възраст, но не по-малко чаровни. В следващите минути ще ви заведем на един малко по-специален фестивал за култура, спорт и танци. Вижте! Памет. Сиртаки. Вече 10 години, 16-та година, за пръв път в град Михайловци, Словакия, а след това продължаваме в различни държави. Но хубавото е, че винаги септември месец България е домакин на един от тези фестивали. Младостта може и да отминава, но животът продължава да е красив във всяка една възраст. Изглежда, че това е и основното послание на фестивалът, който вече 10 години събира зрелите младежи от цяла Европа. Тази година се е наместил в китното гръцко селце Метаморфози. Всеки, който е организирал такива мероприятия, знае какво трябва за да се направи, но основното е да се чувствате съпричастен и да правите всичко с много любов и желание. Тук хората не бягат от старостта, а танцуват с нея. Над 45, над 60, над 70, а не липсваха представители, които бяха в своите 80. Хиляди се събират, за да празнуват живота такъв, какъвто е. Зрял, спокоен, дълбок и в същото време бурен и игрив. Хващаме тези очарователни млади момичета, тези прекрасни дами, точно след тяхното свежо участие в фестивала Life is Beautiful. И сега първо да попитаме тази дама, какво за вас представлява, какво означава участието в този фестивал? Ами, ние сме много благодарни, че ни поканиха да участваме в този фестивал. Ние сме една спортна група, която е от много години от Варна. Играеме гимнастика всеки вторник и четвъртък. Тренираме, правиме съчетания. С тези съчетания се явяваме на състезания като това. Да не забравят младите, че живота е красив. И за вас става въпрос. Чудесни сте, дами, чудесни сте. Ние сме поканени от пенсионерски клуб 2004 град Бургас. Аз сме от село Равнец, Бургаска област. Нашата певческа група се казва Равничанка. Смятам, че това е най-хубавото, което може да се направи за хората. Едно развлечение, една разновидност, защото животът е толкова кратък, че ако ги няма и тия неща, то е безразличие. Четвърта година сме на този фестивал. Много ни е хубаво. Първо, групите обикновено са от пенсионери. Фестивалът е специално за пенсионери. Сред специалните гости тази година са представители на българската културна сцена, както и генералният консул на България в Солун. Това е един от най-добрия вариант за дипломация. Това е културната дипломация. Трябва да се има предвид, че това е най-чистия тип дипломация, която може да се случи. Такива мероприятия ни сближават много. Трябва по-често се организират такива фестивали, не само сред по-възрастните хора, а и сред младите, защото това ще ги сближава и ще имат възможност да оставят електронните устройства и да се насладят на културата. Това не е фестивал на младостта. Това е фестивал на онези, които знаят как да живеят.
Това е Life is Beautiful. Там, където годините нямат значение, а животът просто се случва. Красиво! Съюз на пенсионерите 2004 е организация с 30 годишна история. Ние сме от Варна, наброяваме около 3000 човека и сме организирани в няколко организации, по-големи, 5 районни организации. Сцената, която фестивала ни предоставя, е чудесна и чрез нея можем да покажем как живеем, как създаваме и пресъздаваме. Казвам се Татьяна Кайряк, съм ръководител на тази прекрасна танцова група, а по-точно Клуб за български народни хора Българика, град Тараклия, Република Молдова, бесарабски българки. Това е малката част от нашия колектив. Ние сме много, над 30 човека, но така се сложи, че додехме малка група. И много ни хареса, с ни много впечатление от това, което става тук. И искаме да благодарим на господин Николов за това, че не изнамери в Молдова на поканя тук и да бъдем една част от това прекрасно събитие. Ние танцуваме български народни хора от нашия край, от Тараклия и от всички области на България. Ние сме за първи път на този фестивал и сме мъничко по-млади и ние разбираме, че от нас всичкото е напред. Имаме още много години да танцуваме, се възхищаваме с тези жени прекрасни и мъжи, които на този възраст и танцуват и пеят. И се надяваме, че ние също те ще танцуваме и ще пеем через 20 и через 30 години. Тинейджери, life is beautiful. Да танцуват, да се запознават, всичко е наред. Како ви е усече от фестивал Гръчко? Супер! Забавно, весело. Страхотно, забавно, весело. Има разнообразни програми. Хората са ми познати, с някои от тях се познаваме от 2016 година. И голямо забавление. С хората от Украйна, България, Чехия, Словакия, с някои се познаваме вече от 9 години. Това е супер. Яко е лепо. Това е едно страхотно организирано мероприятие. Участници от 14 държави сме се събрали да покажем нашите умения в културата и спорта, събрани на едно. Човек има право да бъде щастлив във всяка една от своите години. А за хората 60+, това е особено важно. Благодаря ви много, за нас беше чест и удоволствие да бъдем ваши гости. Само берете, само берете. Само берете и само Варна!